Много български и британски приятели и почитатели на Петър Увалиев се събраха в галерия София при Българския културен институт в Лондон и в салоните на Българското посолство, за да отбележат 100 годишнината от рождението на големия български интелектуалец. Събитието беше отбелязано с откриване на възпоменателна плоча пред дома на семейство Увалиеви в лондонския квартал Челси, изложба на фотографии на Иво Хаджимишев, излъчване на видеоматериали от честванията в София и представяне на първия том с есета на Петър Увалиев, четени по BBC. В края на тържеството за първи път на английска земя прозвуча композицията на Добринка Табакова, посветена на забележителния българин. За мен е чест и привилегия да бъда тук тази вечер. Бих казала, че чувствата ми са доста смесени. Много ми беше приятно да бъда домакин на вечерта и съм много благодарна на посолството и на Българския културен институт за това. Having met him in 1955. За първи път се срещнах с Пиер през 1955 година и спомените ми за него са много ярки. В фотографиите си Иво Хаджимишев е уловил много добре неговият поглед, който беше изключително съчетание от остроумие и интелигентност. Българския културен институт организира една прекрасна вечер. Технически имаше възможност да видим и филми за него, и спомени. Чух много интересни неща за Петър Увалиев, които бях или позабравила, или не бях чувала. Той се интересуваше от, както на български казваме, статус, но това не беше официалните къде съм аз в някаква иерархия. За него това беше статуса на интелектуалното, докъде може да стигне на все по-високо ниво. И това е нещо, което аз поне никога не познавам такъв българин като него. Tonight, as always, but especially tonight, I feel completely overwhelmed. Тази вечер тук се чувствам изключително щастлива от посрещането и от голямата подкрепа от страна на българския посланник и директора на Българския културен институт. В София имахме великолепни чествания на 12 януари. Тази вечер тук, в Великобритания, е важна, защото присъстваха много британски приятели. Дори моите съседи ми казаха колко е прекрасно тук в Българското посолство и че отново биха желали да дойдат. Много бих искала хората, които бяха тук тази вечер, да запомнят думите, които бяха споделени за Петър, за работата му в BBC, както и видеоклиповете с честванията в София, а също и красивото изпълнение на композицията, написана от Добринка Табакова. Вдъхновението всъщност дойде от една снимка, която беше снимка на негова цигара, пушеща пред микрофон, и беше много символична за мен точно тази снимка, защото до голяма степен и времето, в което той работеше в BBC, имаше един дим в информацията, може би по това време, и с неговата ясна, отчетлива, прозорлива реч имах чувството, че той като лъч през този дим. Така че това всъщност беше вдъхновението на произведението, което е повече като медитация, да мисли човек над какво е човечество, какво е култура, какво е да си българин. Определено беше чест и толкова важна вечер, според мен, за българската култура. Много съм благодарна на Българския културен институт, на Светла Дионисиева, които толкова много правят, за да може българската култура наистина да има видимост в един толкова космополитен град. На Соня и Мила Увалиев-Руф, също за всичко, което те са направили, за да живее името на Петър Увалиев.